Днес ще ви дам най-мощната техника за справяне с абсолютно всички страхове. Първо, искам да ви задам няколко въпроса. Когато започнете да се страхувате от каквото и да било, да речем от полет със самолет или от високо, от дълбоко, какъвто и страх да имате, задайте си въпроса. Какво може да се обърка? Какъв би бил най-лошият вариант за развитието на тази ситуация? След това се попитайте как аз ще се почувствам, ако се случи този най-лош вариант. Как това ще се отрази на мен и на живота ми? Какво мога да загубя? Възможно ли е наистина да се стигне до този крайен резултат или това е просто в моята глава? Зададете тези въпроси, ще разберете, че отговорът на 90% от тях е отрицателен и че нищо от това няма да се случи. Това автоматично ще ви накара да се успокоите и да се почувствате по-сигурни. Защото нашият мозък, особено на хората, които са с по-голямо въображение, е склонен да създава наистина много хиперболизирани ситуации и реално понякога, когато ние ги изречем на глас или се зададем тези въпроси, които ви казах и отговорим на тях, ние разбираме, че в голяма част от случаите те са почти невъзможни да се случат и развият по този начин. След това искам да си представите защо искате да направите това нещо. Да речем да летите до Франция, например. Може би там ви очаква ваш близък или много искате да видите Айфеловата кула. Представете си чувството и щастието, което ще изпитате, когато желанието ви се сбъдне. Опитайте се да останете фокусирани в това чувство и това желание. И сега ще ви издам най-големият трик. Опитайте се да затворите очи, да се фокусирате в предната част на вашият мозък и да си представите ясно, кристално изображение на това, което искате да видите или да направите там. Започнете да мислите за това нещо, започнете да се фокусирате в него. Тогава автоматично вие ще се успокоите и ще започнете да се чувствате обнадеждени и вдъхновени за това, което искате да направите. Когато фокусираме съзнанието в предните две части на мозъка, в огъня и въздуха, това са частите на мозъка, които отговарят за ентусиазма, за амбицията, за креативността. Също така и въздуха е елемент, който отговаря за това да бъдем над нещата и да не забиваме в малките дребни подробности, както и да успеем да се издигнем над страховете ни. Така че това е наистина мощна техника, когато се почувствате застрашени да направите нещо и то ви спира да постигнете вашите мечти. Фокусирайте вашето внимание ето тук в предната част на мозъка и много ясно ще видите изображението на това, което искате да постигнете и това ще ви направи истински удовлетворени и щастливи и ще ви амбицира да го направите и да прескочите страховете си, защото най-важното нещо за да преминете страховете си е да действате. Ако това видео ви е харесало, ще се радвам да го споделите на ваш близък, който има нужда да го чуе. За лична консултация с мен може да се свържете в Инстаграма ми.